Първите пасажери отплаваха в 10 часа сутринта с общинския кораб Анастасия, който през тази година отбелязва втората годишнина от пускането си по вода. По време на плаването пътниците имаха възможността да се насладят на приятна музика. След пристигането на острова, гостите бяха посрещнати с прясно изпечени мидена тенекия, извадени от мидената ферма на острова. Оказва се, че вкусът на морските дарове се дължи на тайна островитянска рецепта. Какво се добавя към тези миди? Може малко. Такова копърче, олио, оцет. Те са с соса. Морската вода е соленичка така. Като сос става и така. За мълчуганите пък бяха предвидени забавни островни арт-ателиета. Повечето от децата успяха да се включат в собственоръчно изработване на тематични сувенири и да уловят вятъра, като пуснат островни хвърчила. Не само децата, но и възрастните останаха доволни от посещението си на острова, тъй като за първи път имаха достъп до фара. Удоволствие да бъда тук за първи път, въпреки това, че съм бургазлия, сега за първи път имам възможност да дойда до тук и това е голямо удоволствие. Преди всичко едно голямо архитектурно, археологическо, историческо наследство, което трябва да запазим. Красиво, впечатляващо и ще го посетим отново. Оказва се обаче, че ръст на островитяните има не само в днешния празничен ден. До момента за сезона имаме 30 000 посещения. Най-вече са от България. Основно, но идват и страшно много руснаци и много гости от Чехия, Словакия и Полша също така. Имахме гости от Малайзия и от Бразилия. Също още в началото на сезона така посрещахме гости от тези далечни дестинации. Рождения ден на острова ще продължи с островно хоро с ансамбъл Странджа, рецитал и четене на стихове, а програмата ще приключи с празничен концерт.